И здравейте, YouTube! Аз съм Мони Фрапса и това е епизод 2 на Outlast. Както виждате, както си спомняте, оттам ни хвали един дебелак. Ние паднахме и някакъв ни говореше нещо, но ние слушахме ли го? Вие знаете отговора. И така, да видим какво е това вакантно място. Имаме си камерка, имаме си всичко. Имаме си и този човечец. Виждате го, много е приятен. Малко в кръв, но сигурно е ял. Знаете ги лакомниците. Добре, да продължаваме. Да изпробваме този асансьор. Айде и да е асансьор. Добре. И това става. Ето ни столчето. Айде да седа. Както може би очаквате, трябва от тук да слезна тази врата. Не. Камера, кажете и здрасти. Добре. Какъв е онзи там? Добре, не ми се ходи на там. Ходи ми се на там. What? Дами и господа, какво става тука? Много интересно. Добре. Така. Някой не може да се контролира, да, не това виждате. Да поснимаме едно яко. Добре. Little V. Добре. Знаех си батерии. Кой затвори? Добре, това е много странно. Страх ме да отворя. Не знаете, малко съм хремър. Трябва да ни някаква карта. Доста заплетено. Айде да отидем при оня. Абе, тъй почна нещо да ни говори. Ясно. Аре, брат. Аре, не мога да скоча. Няма да влезем от тука. Опа. Извинете, без да искам. Цъкнах едно грешно бутонче. Както и да. Ето, прочетете си, кефете се на този документ. Можете да му пратите съобщение на имейла. Ще е интересно някой да пробва. Добре. Мисля, че щом не сме на там или на там, трябва да сме някъде на тук. Като пример, тук е изключено. Аха! Тази това откриха в Америка. Така. Не, чакайте. Тук може да има нещо. Как си знае. Щетете си. Кефете се. Може да съм пропуснал една страница. Абе. Сега ще проверя. Не. Добре. Трябва да съм в час малко повече. Батерии тук няма. Както виждаме. Но има някакъв човек. Или поне така смятам аз. Очевидно не е човек, като го гледа. Ще тичаме! Това нищо не ни направи. Драги зрители, то умрял ги. Здравей, брат. Добре. Мисля да затворя. Как? Чакайте! Как? Много странно.
Това е ужасно. Добре. Искам да се махам колкото е възможно по-бързо тук. Тук свършва. Май. Аха, ето. Добре, сега да тичаме с 200, защото не мога да издържа. Тап. И ето я картата в инвентара ни. Знаем, че има някаква яка карта. И сега да се продължим. Здравей, бе. Не! Устояваме! Устояваме! Да, и господа, трябва да бягаме просто с не с 200, с 1000. Добре. Става някакво много напечен в Outlast. И за това ще затворим тази врата. И тази. И ще се умитаме в онази хубава и приятно защитена стая. Както знаем. Както поне виждаме. Добре, влизай, брат. Така. Много е кефи тая игричка. Такова. Вместо батерия и клавиатура. И това става. Чакаме си. Хакваме. Или влизаме някъде. Може да видим тая, казваме тая. Това... Кой е? Стига е! Драги зрители, кажете ми, това не е ли тъп? Тя. Добре. Там има някаква отцепена батка, дами и господа. Да влизаме тук, бе. Добре. Да видим сега какво прави той. Не влизай тук, моля те. Драги зрители, какво ще стане в следващия епизод на Outlast, ще разбереме. И да, това е всичко от мен. Ако ви е харесало видеото, хванете лайк. Ако искате да правя още много такива видеа, не забравяйте да се абонирате за мен. До скоро!